Благодаря на фирма ONET, които ме поканиха да съм лектор в една серия от 3 вебинара с общо заглавие на училище с Мадлен Алгафари. Става дума за едно училище, което е различно от онова, на което всички сме ходили, защото там никой не преподава необходимите за живота знания, които са нужни на всеки един от нас. Тези 3 вебинара, онлайн семинара, ще се състоят в 3 последователни недели на 21 юни, на 28 юни и на 5 юли от 17 до 19 часа, за да е удобно времето и за българите, които живеят в чужбина. Първия от 3 ще има заглавието "Пътят към удоволствието". Ще говорим за това какво всъщност е удоволствието, кои са основните ни човешки потребности и как сами да направим така, че да се чувстваме много по-доволни и радостни в собствения си живот. Вторият има заглавието "Партньорските отношения", какво се случва днес с партнирането. Патриархалното минало носи много позитиви, но и някои негативи. Как днес партньорите да създават едни равностойни, хармонични отношения, как да обгрижват първото си дете, връзката си, а след това и самите себе си, и кои са основните заблуди и грешки в партньорските отношения. Третият вебинар има за заглавие "Секс и агресия". Ще говорим за отклоненията в агресивното ни поведение, за това какво е здрава агресивност, за отклоненията в какво е здрава сексуалност, защо са свързани, кой е българският елемент в умението ни да задържаме агресивното си поведение, а след това то да се превръща в автоагресивно или депресивно, или пък садистично и насилническо. За това кои са отклоненията в здравата сексуалност, за които нерядко не успяваме спокойно да говорим в ежедневието, тъй като са свързани с много притеснения и скрупули. И 3 вебинара имат за начален час 17 часа и е необходимо да влезете на сайта на ONET или на Facebook страниците ми, където можете да се регистрирате. Ако изберете участие и в 3, ще има отстъпка и награда, книга с мой автограф за конкретния участник. Половината от 2 часа ще бъде лекционна форма, а втората половина диалогична. Ще можете да зададете въпросите си и да получите конкретен отговор. Заповядайте. 21 юни, 28 юни и 5 юли.